програмата на Ефир 2 за понеделник, 4 март. 18 часа днес. Информационна емисия. 18:05. Вероника, лицето на любовта. 26 епизод на семейния филм. 18:55. Гласове от безкрая. Ганчица Легано. 19 часа. Телевизионна виза. Париж. 19:30. Днес. Информационна емисия. 19:45. Частен случай. 19:50. Планета. Предаване за екологията. 20 часа. Как ще паднем с Тодор Колев. Пряко предаване от Националния дворец на културата. Гост Мариус Куркински. 21:05. Степ, степ, степ. Музикален филм с участието на трио ТАП 5 от Германия. 21:30. Позитив. Художникът Симеон Спиридонов. 22 часа. Днес плюс. Централна информационна емисия на Ефир 2. 22:30. Точно попадение. 22:35. Таралеж. Коментарна рубрика. 22:40. Телевизионен справочник 2. 22:45. Трето полувреме. 23 часа и 35 минути. Еферия.